Здравейте и от мене. Аз съм Сузи и сега тръгваме на лов с моите колеги, за да хванем някой под ръка, на който да му направим едно интервю, за да видим... Може ли да ви направим едно интервю? Да, разбира се. Първо, аз съм Сузи. Тони. Студентка в Софийския университет, 4-ти курс съм социални дейности. Интервюто е преднасочено само за нашата аудитория и предупреждавам, че няма да излиза вашето мнение на много показ. Така, въпросът ми е, искам да поговорим по тема, свързана с квалификацията и преквалификацията. Интересуваме, вие сте студент? Студент, да. Студент, трети курс съм, специалност история в Софийския университет. Супер! Работите ли? Да, в момента работя, занимавам се, работя в един кол-център на фирма за суши. Суши? Добре, а с това ли искате да се занимавате? Не бих казал. Това е по-скоро някаква временна дейност, която ми помага допълнителни средства. Да. Разбирам. Добре, а с какво искате да се занимавате? Нещо по специалността или? Принципно това, което искам да се занимавам, е свързано косвено с специалността ми. Специално си имам предвид политиката. Така. И не мисля, че е необходимо някаква толкова, така казано, преквалификация, защото си мисля, че това, с което искам да се занимавам и това, което уча, са така близки неща. Така, добре. А как мислите да навлезете в политическата дейност на нашата държава, така да си задам въпроса? Политиката, това е едно така абстрактно понятие, що се отнася до влизането в политиката. По-скоро единственият начин за влизане в политиката е, може би, подходящите връзки и контакти с подходящите хора. А смятате ли, че има някаква възможност вие да се възползвате от някакви програми за младежи, безработни или то вече заети лица за някаква квалификация, допълнителни обучения? Възможно ще тази квалификация, която тази квалификация, които имат в момента, които могат да се извършат, стига да е свързано с това, което искам аз да се занимавам. Но иначе аз съм оптимист на тези програми, които в момента има за младежката заетост и съм много така доволен, може би, така да се каже, от нещата, които се случиха напоследък. За тези стажове, за борбата с младежката безработица. Така че, с удоволствие бих пробвал, ако не дори да се преквалифицирам, бих пробвал да видя как работи тази система точно. И бих искал евентуално това да помогне на бъдещето ми развитие като политик. Да, добре, супер. Значи аз от вашите думи разбирам до този момент, че до някаква степен вие сте запознати с тези програми, които са спуснати по различни проекти, схеми и така нататък за студенти, най-вече. Да, имам колеги, които в момента кандидатстват по тези програми, ходят на стажове. Така интересно им е, вършат го с удоволствие, но сегашната ми работа не ми позволява да ходя на стажове допълнително. Добре, разбирам. До тук да обобщиме, значи вие работите нещо, което ви носи единствено в момента допълнителни доходи. Именно нещо, с което не бих се занимавал за нататък. Да, и бихте използвали такива програми, за да добиете вече представа, да речем, било то дори в администрация или в някаква държавна институция, която чрез това да придобиете някакви умения, които да ви помогнат за бъдещата ви професия. Да, така може да го обобщим. Добре, много ви благодаря за това интервю, беше ми приятно и ви пожелавам успех. Благодаря.